това нещо е уникален феномен, може би се случва единствено и се включва в ето това събитие в Велико Търново. Никъде по света подобна красота и феерия не е била толкова достъпна, колкото е достъпна тук, в България и в старата българска столица. Започва тази вечер. Благодаря ви още веднъж, че сте тук и я споделяте заедно с нас. Всички ние, които ставаме за това събитие. Това е универсалният език, на който си говорим ние от сцената и вие от публиката, защото това се чува като емоция отзад и в момента кипи треска подготовка. Не може да си представите каква сценична треска имат всички танцори, които се подготвят да ви се представят тази вечер. Кои са те? Започваме с нещо много интересно, затова бързам да ви представя танцовите ансамбли Янтра и Русица. Те са от Будапеща, те са наследници на български изселници от този край. И не случайно танцов ансамбъл Янтра е основан през 1996 година от група младежи от български происход, чиято цел е да съхранят и популяризират българските традиции и да ги запазят такива, каквито са пренесени от България в Унгария. Детски танцов ансамбъл Русица е основан през 1996 година също от група деца с български происход, почти в същото време със състав Янтра. Съставът не само се обогатява и разнообразява концертите на Янтра, също така обединява и организира танцовото образование на най-младото поколение българи, живеещи в Унгария. Децата попадат в една танцово-музикална среда, където се чувстват близо до българските народни традиции и култура. Това, което имаме като преки впечатление от тях е, че те носят български фамилии, някои от тях, които са характерни за този край. За краят, където се събират и се минават в близост реките Янтра и Русица, именно край Поликраище. Двете реки, които текат в района на Северна България, откъдето произлизат и голяма част от българите. Тези българи, които са научили Европа на градинарство, как да поливат, как да отглеждат плодове и зеленчуци. Така че подобаващо внимание на тях ще отдадем сега. Следват и техните танци. Северняшки танци изпълнен от танцов състав Русица, хореограф Кая и Христо Иванов. Музика народна, музикален съпровод, оркестър Право. Желам ви приятно гледане, насладете се на фестивалът и неговата трета вечер. Благодаря ви, че сте тук.